Айде малко и на мен да попукам. Е, сега сте малко. Ай, молете де. Много си досаден, честно. Що съм досаден? От 4 часа пукаш, дай малко и аз да попукам. Мъкни. Има много плюсове, но има и рискове. За рискованата страна на вегетарианството ще си говорим днес. Спри от това телевизор, защото не си чувам пукането. Ще стане дума и за прена... Я дай една бира и на мен. А, елай си ми сам. Не, пусни абсорбатора, супер много мирише, тук на яйца направо не се диша. Стига, че аз правя яйцата, но и ти ми връщиш. Я разчисти ми маста, виж какъв е кошмар там. Не е толкова зле. Айде, айде, аз правя яйцата, ти оправиш мастата. Добре. Ай, ти си страшна мърда. Що ме така, и аз нищо няма правя. Ай, тук ще стоя и ще чакам яйцата самия се сготвят. Добре. Стига блъска, де! Стига блъска! После се разтрупал. Не бе, аз тук тропам от банката да отворят вратата, да влезе малко въздух, че сме се мирисали, ще се удушим. Мирише на ужас. То мирише на ужас, защото те мързи да се изкъпеш, затова мирише на ужас. То не, че и ти си се претрепал, се къпиш, бе. Мане ги тия, няма да дойдат. Я вземи ароматизатора и пръсни малко да се освежим. Пръсни, де, какво тръцкаш? Давай смело. И ще се издушим, бе, колега. Няма, пръски. Аре, давай да поиграем малко камък, ножица, хартия. А, вчера 100 часа играхме камък, ножица, хартия. Е, нищо да поиграем малко. Добре. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Много стъп. А? Нарочно го правиш? Не нарочно, аз мисля, че този път ще започнеш с камък. Добре, аре пак. Раз, два, три. Не, нарочно го правиш. Не. Що пак игра хартия? Еми, ти що започна с ножица? Добре, али пак? Раз, два, три! Не ми си играем повече. Извинявай. Али пак? Искаш ли на камък, ножица, хартия? Спиш ли? Мъкни.